Знаете, че е нормално да си отидат някои от футболистите, не само в Локомотив, доколкото знам и в Барселона имат освободени футболисти, така че това не е нещо ново. Нали, за сега от отбора си тръгнали Харуби, ако не бъркам ударението, Горанов, Котев си стекал договор, Тунчев, Сашо Любенов, който е наш футболист, но игра в Локомотив София и доколкото разбираме е привлечен от Левски. И Луке, испанският футболист Луке, който знаете, че си замина, сега да не казвам и Шоко, нали, който пък си замина 2-3 седмици преди него. Това са 100%-овите, които са напуснали, а ще имаме доста футболисти на проба. Може би между 7 и 8 чуждестранни от чужбина. Имаме разговори и от утре, от други ден започват да пристигат. Естествено, че ще дойдат на Боровец, защото тук какво да правят тук? Тук няма как да ги видиме какво могат. Но няма да подписваме и да привличаме футболисти, а така заради само идеята, че трябва да имаме чужденци. Имаме разговори с четирима футболисти от А-група и утре ще бъде последно така събеседване с тях. Нали? Доста интересни имена. Не, не съм подписал договор, но и днес разговарях с собственика, с спортно-техническия директор и няма проблеми. Най-малко за една година ще бъде. Но и аз няма да искам за повече, защото в Локомотив, за да си тренер, трябва да го заслужиш и да отстояваш позициите си и отбора да върви добре. Така че моето желание е за една година. Ако са доволни и публиката, и собственика, и всички, що да не бъде и повече. Но аз съм реалист човек и затова ще държа една година. Качествено. Значи за всеки един освободен или с изтекал договор, може да го зададете същия въпрос. И трябва да се обясняваме, нали, и да говорим и глупости. Просто свършим от договора на момчето, благодарихме му, нали, спортно-техническото ръководство, той е дал много за Локомотив. И на мен лично не ми беше много приятно, но то е очевадно, че допускахме повече голове. Нали, имаме нужда от така освежаване на нашата защита. Имаме нужда от дефанзивен халф, примерно. Дефанзивен халф, защото ние в нашия отбор имаме само един. И той се казва Ванчо Траянов, който е на този пост. Всички други са преквалифицирани като такива. Те са външни халфове, играли нападатели и по липсата на друг, че няма такъв на този пост, играеха. Но не искам да говоря повече, защото пък ще излезе, че критикувам някой. Нали, преди мен така, аз нямам такива намерения и всеки треньор си работи така, както вижда за добре и най-добре да бъде за отбор. Затова мисля, че е наложително дори двама дефанзивни калфи. И естествено един нападател, защото всички знаеме, а и желанието на Камбуров е, че ще помага много. Вие всички виждате и ние, че той дава всичко от себе си. Дава, но живота е такъв, че той вижда, че вече е накрая. И аз му казах, че може да поиграе още 3-4 години и тогава вече може да влезе и друг на негово место. Но няма да е лошо, ако имам още един конкурентен, така, а и около него така да понаучи доста неща, защото аз мисля, че от Камбуров има какво да се научи. Имате ли интерес към Александров Тески? Да. Кой? Удаваното на десния. Десния бе. Десния. Да, да. Ако става дума за нужни футболисти, не ли необходим вратар, поне лично мое мнение, съм сигурен, че голяма част на феновете на Локомотив, да. Мнението е, че се нуждаете от добър вратар. Умишлено не отговорих на този въпрос и за вратар, тъй като той не е футболист.
Вратар е вратар, вие знаете. Вратар или така го отзовете. Да, да. А при нас, при нас ние си имаме специалист. Той ни права съм му дал на Стоян Колев. Той си носи кръста. Момчето го е приел, така че той търси вратар и дай Боже да, така да случим на вратар.